Здравейте, приятели, аз съм Гошиплей и днес ще заснема първият ми туториал как да си пресметнеш ММР-то в League of Legends с този сайт. Той ще бъде в описанието. Тук си избирате кой регион сте. Аз съм European Nordic and East. Ето, тук си пишете името. Аз като си напиша само ето то ми излиза. Тук Search by Summoner Name. Тук ви показва коя дивизия сте. Тук Ranked Games. Той вече свърши сезона, преди 10 часа. И тук ви изписва Ranked Solo, Ranked Normal, тук тотала за един месец или за колко там. Не знам за колко е. Тук ви изписва уновете и дефиитите. Тук какъв скил имате, той не го знам толкова е. Тук ви изписва кои герои сте играли най-много. Той през седмицата. Тук с хората, които сте играли за 20 игри някъде. И както виждате, тук пише Renew Data и In-Game Info. Под тях пише Check MMR, ето го. Така ти него. Ето, изписва го. Ето, както виждате, тук пише 1500. Аз съм 1000, почти 700. Пише ми Very Nice, ето. Very Nice. Добре за моята дивизия. И да, хубаво е. Други неща, не знам кому се прави. Тук ви пише на кое място сте. И да. Това беше. Чао от мен.